Най-важното нещо за разум, особено когато децата са тинейджери, е най-подходящо да бъдат разбрани. Нашите светове са различни. Светът на децата е един, светът на възрастния е съвсем различен. И не можем да въвличаме децата в нашите проблеми. Бихме могли да им споделим, бихме могли да им разкажем, но не и да ги въвличаме в нашите проблеми и конфликти. Но да знаят децата ни, че имат подходящи партньори за споделяне, подходящи родители за споделяне, тогава, когато те имат нужда. Не можем да сме в светът на децата. Не е редно, не е етично, не би трябвало да бъде така. Нека да ги оставим да се развиват сами, но да са подкрепени. Нека да ги оставим да мислят, нека да ги оставим да изберат партньорите си, приятелите си, да оставим да изберат средата си, но да знаят, че каквито и проблеми да имате, че има някой, на когото могат да споделят. Каквото и да се случва. Подкрепата е изключително важна. Да не се отказваме от децата си, независимо какви са те. Защото те следят нас, те учат от нас. И децата са нашето огледало. Ако ние сме родители, които обичаме живота, светът, себе си, другите и близките, имаме изграден аз, тогава детето ми вижда това. Ако аз съм насочена единствено и само към себе си, аз дори няма да видя, че детето ми е пораснало. Аз няма да видя, че детето ми се е променило.